Здравейте, приятели! Аз съм Дарина Гаджурова и имам специално предложение за вас. То е да бъдете наши зрители днес, защото именно днес предстои да излъчим втората част от заснетия видеоматериал в град Доспат. Миналия път успяхме да ви покажем едва половината от заснетото там. Затова днес, както се казва, следва продължението. Уточнявам, че и сега рецептите ще бъдат щедро аранжирани с музикални изпълнения на фолклорната група от читалище Иван Вазов, град Доспат. Песните са от най-новия видеоалбум на състава, заснет на Доспатска земя. В Родопите сме и е логично да покажем и ястие с картофи, нали така? Да. Какво ще бъде то? Ами нарича се пататник, много характерно ястие за родопският край. Необходими продукти, картофи, лук кормит, прас, извара или сирене, ориз, олио и кашкавал. Сега, необходимо е да приготвяме кори, които да разточим. Домакините тук ги приготвят и собственоръчно ги разточват, но ние малко ще съкратим технологията, понеже домакините са винаги заети и тази технология точене се прави повече от бабите, но и младите
умеят да точат. Каква е последователността? Най-напред намазваме тавичка с олио и покриваме дъното с разточена кора. Дали ще бъде домашно приготвена или ще бъде от готови кори, няма значение. През това време може би се подготвя плънката? Да, през това време се подготвя плънката. Необходимо е момичетата да разбият яйца. Слагат се от 6 до 8 яйца. Настъргват се картофите, като единия вариант е да бъдат сурови, другият вариант е да са сварени. Но ние за по-бърза технология в момента използваме сварени картофи. Имаме помощнички в тази рецепта, така че ще стане бързо. Нека зрителите да наблюдават. Максимално бързо ще стане. Подготвили сме тавата, като сме покрили дъното с... Това е по един лист кора слагате, не повече? Да, по един лист кора е напълно достатъчно. Сега следва да настържим картофите и смесваме всички продукти последователно. Всъщност основният продукт са картофите, той преобладава като количество. Да, заради това оттам носи името си пататник, понеже и вие казахте в началото, че още от древни времена препитанието на нашите хора, всъщност храната, част от храната, която са си приготвили, е на основата на картофите. И имаме много ястия, които са характерни. Овкусяваме. Ако сиренето не е достатъчно солено, добавяме и сол. Характерната подправка тук е джоджина. Той придава много специфичен вкус. Неповторим вкус. Цялото количество картофи ще използвате? Ами да, тавата е доста голяма, около 1 кг картофи. Независимо дали са в сурово или в сварено състояние. Момичета в същото време са приготвили останалите продукти. Разбили са яйцата. Лука е почти готов. За да се получи добра консистенция, впоследствие може към сместа да настържим и малко кашкавал. Така. Добавим я яйцата. Лукът и пръзът. Лукът може да бъде настърган, може да бъде и нарязан. Има и предимство да бъде нарязан, понеже се усеща вкуса. Разбъркваме. Тук ще добавите и подправките. Да. Добавяме сиренето или изварата. Тук в Родопите имате един продукт, който наричате урда. Да. Подобен на изварата или това е изварата? Това е изварата. Значи този продукт се приготвя от мляко, млечен продукт е. В майндрите се приготвя по различна технология след пастеризирането на млякото и след приготвяне на сиренето става един продукт, който се прави изварата, а пък тук при нас бабите са го приготвили след като са избивали айран. Значи това нещо се приготвя последния начин, подквасва се кисело мляко, след това се избърква в едни специални бурилки, даже можем да покажем след малко такава стара бурилка. В последствие са измислени и са усъвременени. Има и такива, имаше направени на ток. И ориза можеш да добавиш. Така че след като се избие маслото, остава айрян, който се сварява след завиране. Течността се пресича и се образува изварата, посолява се, отсежда се и така се получава. А самото име е урда, откъде идва? Звучи ми старобългарско. Ами да, така сме заварили термина и така си го използваме. Даже ние тук повече си използваме този термин урда, отколкото извара. Ще добавим и малко сол. И
и малко олио или разтопено масло. Разпределяме сместа по цялата повърхност. Сговорна дружина. Да. Исках да кажа за тази технология, че се използва при доста наши ястия, като се започне от клина, пататника, урденик. И изпичането е подобно. Изпичането е подобно на клина върху печка на дърва, върху повърхността на печката на дърва. Затова това ястие не може много да се приготвя в райони, в които... Няма такива печки. Няма такива, да. И всяка домакиня, колкото и да са усъвременени нещата, в
къщата си гледа да има такава печка, за да може да си приготви това ястие. След като вече сме подредили пататника, настъргваме кашкавал по цялата повърхност. Който допълнително ще обогати вкуса. Допълнително ще обогати вкуса и ще спомогне да се получи по-плътна консистенция. Във вид на спойка от яйцата и кашкавала. Достатъчно. Така, сега листата се загъват навътре. По принцип, когато е точна кората, бабите точно преценяват и правят кора, която е равна на диаметъра на тавичката, но тук ние като използваме готови кори, ще го постигнем това нещо, като направим добро подреждане. Пак с две кори. Слагай още една ни. По повърхността подреждаме маслоце, топчета. Това също е много характерно за вас. Ами да, маслото е един продукт, който се произвежда и се прави от бабите ни от дълбока древност. И се използва в много ястия. И другото, което е, има така висока хранителна стойност, защото като трябва да работят на нивата и като направят качамак и го, казва се, да го забелят с масло, и те са сити през целия ден, имат много енергия, за да продължат работа. Сега следва изпичането. Следва изпичането върху повърхността на печката, като много внимателно трябва да се осъществи този процес, защото има вероятност от загаряне. Даже има специално приспособление, което се поставя под единия край на тавичката, за да няма загаряне в средата. И така, последователно, домакинята наблюдава, при запичане на този край се върти лекичко и последователно се изпича цялата повърхност. След като е готов пататникът и клинът също по този начин се пече, оставя се леко да изтине и се обръща върху кръг за точене. Много е интересна тази технология на обръщане. Може ще снимаме и този момент. Очакваме най-атрактивния момент от приготвянето на този пататник, а именно неговото обръщане. Майсторство се иска тук, нали? Здрави ръце! Да, след като пататника е готов вече от едната страна, слагаме кръга отгоре и го обръщаме, за да може да се изпече от другата страна. Страхно. Изпекал се е добре. Добре е изпечен. Слагаме мазнина в тавата и го връщаме обратно. И тогава продължаваме да го печем от другата страна. От другата страна трябва да изглежда подобно на тази. Да, начин. Да. Пататник. Необходими продукти. 1 кг картофи. 1-2 глави кромит лук. 1 стрък праз. 80 грама ориз или фиде. 100 грама сирене или извара. 6 или 8 броя яйца. Сол, джоджен. 140 грама краве масло. 100 мл олио. 1 пакет домашно точени кури. Summer.
какво този път ще видят зрителите? Зрителите ще видят едно ястие, което се нарича люта пареница. Продуктите, това е така наречената люта пареница. Тя се приготвя от домакините в нашия край, но за технологията ще обясня в последствие. Значи люта пареница, краве масло, сол, червен пипер. Най-напред слагаме около 700 мл вода, която трябва да заври. Посоляваме водата с една чайна лъжичка сол, около 7 грама. Разтваряме лютата пареница около 200-250 грама с студена вода. Как се приготвя този продукт? Старите баби са оставили около 1 буркан кисело мляко да вкисне много добре. 1 буркан консервирани домати и сухи червени чушки, може и люта чушка, по желание. Прибавя се към овкусява се и се приготвя тесто, което се омесва всеки ден в продължение на 7 дена, като се добавя брашно. И накрая се образуват твърди питки, които се настъргват на ренде или през такава машинка месомалачна с помощта на брашно и се образуват тези гранулки. След като е готова тази пареница, се пресява, суши се до пълно изсушаване и се съхранява в хартияна опаковка или подходящ съд, за да се запази за през цялата зима. Тази смес ще я прибавим към врящата вода, като непрекъснато бъркам, за да не се получат гранулки, въпреки че сместа по принцип е на малки топчета. Тя е с много интересна консистенция. Разбъркваме добре и оставяме да ври, за да може сместа да се сгъсти. Искам да кажа, че към нея могат да се направят пръшки от един продукт, който използваме много тук в Родопите, пастърма, но него, продуктът го използваме само зимно време, защото през есента се прави тази пастърма и се съхранява за през цялата зима. Сега се оставя да къкри? Оставяме да къкри, но трябва да разбъркаме, за да не се получат топчета. През това време претапяме масло. Към него прибавяме една чайна лъжичка червен пипер, около 7 грама. И се получава един интересен цвят. И вкуса ще бъде много добър. Отново се оставя да покъкри? Да, съвсем малко да се сгъсти. Някъде около 10 минутки. Така трябва да изглежда? Да, така изглежда лютата пареница. Люта пареница. Необходими продукти. Вода около 700 мл. Люта пареница 250 грама. Сол 1 чайна лъжичка 6 грама. Краве масло 70 грама. Червен пипер 1 чайна лъжичка около 5 грама. And
Казвам се Албена Вълнева, от Доспат съм. Днес ще ви приготвим една бърза, лесна и вкусна рецепта. Наричаме ги катми. Ние тук ги правим малко по-различен начин. С прясно млеко, щипка сода и щипка сол и брашно. Започваме с млекото. 1 кг прясно сварено млеко. Краве. Да, краве млеко. Ние разполагаме с такова, понеже си отглеждаме тук кравите и млекото е прясно. После слагаме щипка сол. И щипка сода бикарбонат. Разбъркваме добре, да може да се разтвори содата и солта. След това слагаме брашното. Трябва да се получи не много гъста смес, да не е много рядка. Това на око го преценявате? Ами горе-долу 200 грама брашно на 1 кг мляко. Приготвяте ги, може би, за закуска по-често? Да, може и за сутрешна закуска, може и за следобед. Готова ли е вече сместа? Сместа е вече готова, гъстината е получена. Тук не се слага мазнина в тази смес? Не, в тази смес не се слага мазнина. Намазва се с масло, като се изпекат. Пече се при предварително нагрят тиган на умерен огън. Един черпак от сместа поставяте? Да, един черпак от сместа се изсипва в тигана. Винаги ли се получават? Винаги се получават. И трябва да умерен огъна. От него най-много зависи. Оставяте сама да се разлее? Да, трябва да се разлее и като започне да се пече, трябва тестото да се... Ето започва да стават мехурчета. И като навсякъде станат мехурчета, тестото се изпече и я обръщаме. Това вече е готов етап. Сега обръщаме от едната страна. Сега изчакваме само 1-2 минути. И е готова. И е готова. Катмата като е готова, изпечена, намазва се с масло. Докато е още топла. Докато е гореща. Да. С масло, краве масло. И може да се гарнира с мед, извара или сладко. Кой каквото желае. Каквото желае. От какво е сладкото? От шипки, наше производство. Намазва се. Намазва се катмата. Завивате ли ги тук или така ги консумирате? Може да се завие, може и така. И сега може да се така да се накъсва и така да се... И така да се консумира. Може и така да се навие. Мама, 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 мама
Уважаеми зрители, гостуването на фолклорна трапеза в град Доспат продължава. До мен е следващия участник в предаването, който ще помоля да се представи. Казвам се Асан Селешев и съм от Доспат. На 65 години съм. Аз днес ще ви представя халва по-доспатски, която е много лесна и много бърза и много вкусно ястие за празници, за празнични дни и за всеки дневие може. Увлича ли ви кулинарията? Много. Аз по професия съм си готвач и си обичам да си готвя. Не сте случайен герой в фолклорна трапеза, точно сте на мястото си. Кажете сега какви продукти включва тази халва? Халвата включва царевичено брашно, значи около 15 лъжици, или това ще се каже около 300 грама. Така. Щипка сол, 100 грама олио, 100 грама масло и 300 грама захар. Или това са 12 лъжици, 13 захар. С какво се започва? Най-напред ще отсеем брашното, царевично брашно. Това са 15 лъжици, което се равнява на 300 грама горе-долу брашно. Защо се пресява? Присява съм и от страната, ако има нещо из брашното да е чисто и тогава по-бухква, да стане по... да се разтръса, ние му викаме. Слагаме олиото. Слагаме и маслото. И кравето масло да. Е много използвано тук. То най-много използвано кравето масло. Даже олиото... Любопитно е дали е домашно. Домашно е. Това е домашно. Да. И слагаме на огъне да се стопи маслото и да приври олиото до такава степен, че като сложим, да кажем, коричка хляб, да сложим, веднага да се запече. Значи силно трябва да се загрее и ще сложим брашното тогава. Но през това време не може да подготвим и сиропа, защото трябва да се подготвим. Какви са пропорциите? Трябва да отделим и килограм вода и около 300 грама захар. И оставяме да заври. Трябва малко да поври, за да може да стане еднородна сместа на сиропа. Кои от хранителните продукти тук си произвеждате и съответно може би те са най-използваните в местната кухня? Еми това са боба, фасула, царевичното брашно, пшеничното брашно, само че ръжено при нас е било, което за хляб се използвало. Картофа. Фактически това са основните продукти, които в Доспат са. Другото всичко, което са такова, се внася от други места. Имате ли тук много земеделски площи или се борите за всеки метър такава земя? Абе, за много земя тук има, но нашата земя не е плодородна. Затова тя тук са картофите, можем да развъждам, да отглеждаме картофи, пшеницата изцяло вече се примахна, вече пшеница тук и ръж не са такова, царевицата много по-малко, царевицата се намаля много, ни са меля, ни са такова, но готово вече такова. Това са. Ето в мазината вече почна вече да загрява, вече обърна цвета друг вече и сега вече може да сложиме брашното в мазината. Не се добавя по-малко, сипва се... Не, един път се слага, за да може да го хване. Сега тук какво е правилото? Енергично разбърка. Трябва да се разбърка, през цялото време се бърка, докато стане да добие малко светло кафяв цвят. Още фактически то сега стана кафяво, но трябва да е така припържено брашното. Хубаво трябва да се припържи. Значи тези продукти горе-долу за 10 порции са
съм отделил, нали, да направим. Това трябва да стане за 10 порции. После ще го направим. Към халвата добавят ли се някакви ядки или я правите чиста тук? Тук е чиста халвата, никакви ядки не се слагат. Фактически това са продуктите вече. Само сиропа слагаме вече тук и друго няма. Халвата вече доби цвета, който цвета, чакахме. Да, вече цвета е готов. Съвсем малко още. Фактически някой иска още повече припържено, да? Но не, няма да чакаме толкова много да се припърже, за да може да бъде по-светла. Това променя ли вкуса? Има ли значение дали е по-препържена или не? Не го променя, не го променя. Само, че някой отбърза не може да забравя да кой го пригорят, това е лошо. Печката е доста силна. Да, силна и добре се получи. Тестото много хубаво стана. Значи това са правилата, да се бърка енергично. Да, прибавяме сиропа към запърженото брашно. И го слагаме отново на огъня. Сега фактически трябва да бъркаме. Ето почна да се сгъстява. Ще чакаме да избия мазината. Ще остане на чиста мазина. Фактически се отпори от съда цялото тесто. Ще... Да се отлепи. Да се отлепи, да. Бързо става. Бързо става и малко продукти и лесно. Няма да се... Да се забавиш, тази домакините, които напред са имали много работа, няма да се забавят толкова от работа. Почна да се отлепи, ето, може да вече да гледате, да се видите стото. Виж как се отлепи от съда. Да. Ето, по това се познава, че вече полуготов. Това е интересно да се наблюдава, защото за секунди настъпват промените. Да. Готова ли е за следващата обработка? Да, вече сме готови с халвата. Вече може да оформим вече на топчета, как не така му казваме, на топчета. Ето, всичко е готово, вече на мазина. Опитното око различава. Да, ето, това вече е готово. И сега оформяме. Това се прави, докато е още гореща. Горещо, да може да се втвърди сетната. Като истини, тя ще се втвърди. Да, да. На финалната права сме, след като халвата е оформена, има само едно нещо, с което да се довърши тази рецепта. То е много важно. Какво е то? Фактически, за да не стане корави краищата, да засъхнат на това, се покрива и с друга тава или с фолио. Пък ние сега в момента ще го покрием с фолио. Колко време престоява така? Като истине. Истине и вече е готова за ядене. Докато имат търпение, да. Домашните. Да. Това не е сезонен десерт. Може да се приготвя през цялата година. Винаги може. Thank you.
уважаеми приятели! Време е да поставя финала и на днешната ни среща. Надявам се, че останахте доволни от всичко, което видяхте днес. От името на целия ни екип благодаря за гостоприемството на всички от Доспад. А вие гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще си говорим за нещо много специално. Ще стане дума за празничната трапеза на Димитров ден. И така, до нови срещи след само 7 дни!